Сега отиваме при Даниела Антонова. Близки си ставаме вече за енти път, я включваме и ми е приятно да я видим и да я чуем чак от далечна Исландия. А повода не е така много щастлив. Изригва им за четвърти път за 3 месеца вулкана. Кадри в цял свят се разпространяват, много зрелищно изглежда, отдалече даже и красиво бих казал, но какво изживяват хората на повърхността, по какъв начин се пазят, как си реорганизират живота, след като най-основното и фундаментално нещо, каквото е Земята, по теб променя своята география и релеф, ще ни разкаже Даниела с подробности за последното изригване. Добро утро, добре дошла в нашия ефир отново. Здравейте, ще ни кажете след малко по какъв начин всичко това, което природата ви причинява, променя живота ви, но преди това поукроти ли са малко тази стихия или продължава да излива лава и ужас и страхове? Добро утро. Добро утро на всички. За сега положението е под контрол. Вулкана не е толкова активен, както в началото, но беше доста активно последното изригване в последните 83 часа, като беше най-силното от всички до сега, от тази серия от изригвания. Това последното изригване ни доведе до такъв проблем, защото бяхме по-добре подготвени, но предишното, което беше на 8 февруари, на хората, които живеят около вулкана в тази местност, в тази околия, включително и мен, промени за малко живота ни на 360 градуса. Трябва да ви уведомя, че тръбите, които осигуряват гореща вода и отопление в цялата околия, разбирате, над може би 18 000 човека, бяха изключително повредени и останахме без топла вода и без отопление, което в северна страна през февруари месец изобщо не е забавно. Колко време беше това? Трябваше да внимаваме много как използваме електрическата мрежа, защото тук използваме енергийни източници от природата. И нашата електрическа система не е създадена да поеме големи натоварвания. По подразбиране това означава, че ние не можем да използваме непрекъснато отоплителни уреди. Можете ли да ни разкажете заради кадрите, които и нашите зрители виждат в момента, какъв е мащаба на... Да, ние обикновено си представяме вулкана с една шапка и оттам излиза лавата, но виждаме тук, че по протежение не знам какъв е този фронт, разлом. Да, да. Колко е голямо това нещо? Метри, километри, стотици метри. Говоря за тази дълга ивица, която виждате в момента. И на какво разстояние са тези като реки, които виждаме? Докъде стигат? Трябва да ви уведомя, че лавата може да пробие във всяка една част на почвата. Така че тези пукнатини са километри. Километри. По последни данни са над 15 км. Даже сега тези пукнатини, лавата се стича близо до океана. По последни данни, когато проверих, е на около 300 метра от водата, което би довело до един голям облак, дим, пълен със серен диоксид. Което е друг тип опасност вече за въздуха ли, който дишате? Да. Всъщност, то все още има опасност за нас, зависимост от коя посока идва вятърът. Затова непрекъснато полицията ни уведомява със съобщения в социалните медии, когато има такава опасност и вероятност, да затваряме прозорците си и вратите и да се опитаме да стоим в затворени пространства. А има ли такива моменти, защото и без срещата между лавата и водата се виждат тези огромни адски, зловещи пушеци и дим, които се издигат нагоре? Тоест, да. Въздуха чист ли е или вече не е? Там, където сте вие? Там, където съм аз, не може да се каже, че на 100% е чист. Защото, както ви казах, зависи от коя посока духа вятъра. То може да принесе тези огромни стълбове, които вие виждате от кадрите, в посока на място, което живееме. Защото то не е толкова далече. Както ви казах, то е на по-малко от 15 км. Да. Следите ли учените каква прогноза правят за... Тя вече не е за времето, но времето, през което има още да излиза от тази лава. Наясно ли са какво количество има? И това, че изтича така някакси лека по лека изглежда, това означава ли, че не може да има голям залп, такъв взрив, голям и буквално експлозия и силно изригване?
Ами, за сега те казаха, че следващите дни също може да последва изригване. Едва ли ще е толкова мощно, защото, както ви казах, това последното е най-мощно като мащаб в сравнение с предишните. Има данни, има прогнози, че може би вулканът ще угасне към края на това лято. Но да не забравяме, че тези прогнози са не толкова сигурни. То не може да се предполага. Да, да се надяваме. И дори да има, че няма да доведе до такива огромни проблеми за нас, както предишният път. Нови евакуации. И така. Даниела, да? Само за евакуациите в момента всички граждани се допускат. И също хората, които работят там. Всички бизнеси са отворени, но това е върху плещите отговорност на хората, които са решили да вземат тази крачка. На тяхна отговорност. Полицията уведомява шефът на полицията, т.е. началника, че ще има сирена, която уведомява гражданите от предстоящата опасност и те по най-бързия начин трябва да напуснат населеното място, за да се спасят. Но тук нататък никой не поема отговорност за тяхното решение да пребивава там. Нито полицията, нито държавата, нито гражданска служба. Благодарим ви, ще ви търсим отново. Тяхна отговорност. Благодарим на Даниела Антонова. Реклама сега.